И, приятели, добре дошли в моя нов дом. Да, преместих се в нов дом. Много нови неща се случаха. Едните бяха хубави, другите бяха лоши. Както винаги, лошите неща са повече от хубавите. Скоро мислех да снимам някакви видеа. Пред огледалото съм, защото не мога да фокусирам на лицето си. Обичайно правих едни схеми в стария си апартамент. Знаете, закрепях там огледалото, за да виждам точно къде е лицето ми на фокус. Зато и викам, направо ще снимам пред огледалото. Исках да направя ново видео с стария си телефон още когато бях, но не успях. Нямах достатъчно памет, трябваше да монтирам видеото. Сега с новия телефон имам памет, обаче не ми се монтира. Видеото какво беше? Видеото беше ревю на този телефон. Sony Ericsson Z1010. Но това видео няма да е ревю. Ако някой все пак иска ревю на Sony Ericsson Z1010, скоро мисля да му купувам батерия. И сега в момента също има батерия, но не съм му сложил карта. Мисля да не му правя ревю в момента, когато купа карта. Т.е. когато се сложа карта, когато купа батерия, тогава вече ще има такова ревю. И то само ако пишете, че искате да има такова ревю. Той телефон е на 22 години модел и е купен преди 21 години. Имам невероятна история с този телефон. Той беше на Войчо ми, мирна праха му, човека почина 2017 година. Но още от отдавна този телефон беше наследство. Наистина има страхотна история този телефон. Той не е просто един стар телефон. За мен това е най-специалният телефон, който съм имал до сега. Каква беше тема номер 2? Тема номер 2 излезе Tomb Raider The Last Revelation Remaster и ми се искаше да я играя, да я снимам. Обаче си загубех парите за лаптопа. В смисъл, не съм комарджия, не играя на комар, просто ги загубех с портомонето. Всъщност не загубех цялата сума от 2000, загубех 330 лева, но той ме демотивира и просто не си го купех този лаптоп. Следователно не съм играл Tomb Raider The Last Revelation Remaster. Но с новия си телефон и с новия си джойстик. Чакайте сега да видите и джойстика. Ето го джойстика. Обикновен Bluetooth джойстик от китайския мол. Ето го. Взех, да... Чакайте малко да направим широкоъгълна. Всъщност няма широкоъгълна камера. И какво се случи? Случи се, че взех да си играе на телефона играта. Просто старата версия на Duke Station. Но защо взех да го правя това нещо? Искам да стигна до в момента с шахматните фигури, където 2 пъти загубех, но пък взех секретите. Сега ще искам да е точно обратната. Ще искам да загубя 3 секрета, или може би 4 дори секрета бяха. Но пък за сметка на това да миним и другата вариация. Тоест играта може да се мини по 2 различни пътя. И той ще е адски трудно, защото случайно съм го минавал няколко пътя, но когато съм искал, никога не съм го минавал. Тоест, дано този път да стане. И мисля с скрин рекордера, който е вграден на моя Huawei Nova U70. Между другото, страхотен рекордер има този телефон вграден. Той е като Shadow Play при компютрите с Nvidia видеокарти. Т.е. може да се снимате без изобщо да ви намаля FPS в игрите. И може би за напред ще съм мобилен геймър. Ще видим. Има много работа покрай новата къща. Супер много работа има, хора. Просто ми е доста трудно, но като се кротни положението, знаете, аз съм вярващ човек, християнин. Дай Боже всичко да стане добре, да се кротни положението и
да почнем малко с мобилен гейминг. Ще снимам с телефона си, нали, с тази програма за скрин рекордера и според мен ще е забавно. И довиждане.